Българско баскетболно общество стана шампион в турнира ни по стритбол, който организирахме днес тук в Декатлон. Какво е усещането, момчета, да сте носители на купата? Доста добро усещане. Дойдохме с цел да подкрепим инициативата и може би бяхме най-добре подготвени от всичките отбори. И това ни помогна, за да спечелим. Как оценявате конкуренцията? Не беше много лоша конкуренцията, особено на финала. Имахме затруднения, но като все пак сме баскетболно общество, всички сме баскетболни хора, повечето фирми имаха представители от самите фирми, нямаха чак такива баскетболни хора и това може би ни помогна, за да спечелим. Днешният турнир по стритбол е формат 3x3, нещо, което не е много популярно в България, но пък през цялото време точките се следяха и в една международна система, която дига рейтингите на страната и на състезателите, които играят стритбол. Това нещо защо го правим? Идеята като цяло е в България да се развие спорта 3x3 и чрез тази система Planet 3x3 да може да се издигаме в ранглистата, за да може да излезнем на картата на света на спорта 3x3. Все пак 3x3 влиза в олимпийските спортове и трябва да се опитаме и ние да се класираме там. Доста компании се включиха в турнира, въпреки че не е чак толкова популярен този тип формат. Мисля, че при следващия можем да очакваме още повече фирми, които да играят стритбол. След доброто представяне на първия турнир, със сигурност ще имаме успех за следващ такъв, с много повече отбори, много повече фирми и се надявам да помогнем за децата. Какво е посланието на Българско баскетболно общество и носители на купата на стритбол турнира към всички, които ще гледат това видео, преди настъпването на коледните празници, за които всъщност събраната сума от днешния турнир ще помогне? Дано сме успели да помогнем достатъчно на всички, които имат нужда. Мисля, че това беше идеята и предполагам, че се справихме добре.